Здравейте, това е епизод 6 на нашата Biker Power поредица. Днес ще ви покажем как се прави бъни йоли. Първо се научете да вдигате предната. После се наведете максимално напред и си изтласкате назад. Но запомнете, свалете си кръка, ето така, и вдигайте нагоре. Когато ги научите двете, ги комбинирайте. Стане това. После, когато искате, ако стачите вече бодюли и сте много добри, засилете се хубаво и го направете. Силвате се, скачате. И пак. Ето едно нещо, малък тип, в смисъл. Когато се научавате да вдигате задната, да ви е по-лесно от началото, си обърнете ръцете така, се пробвайте така да направите. В смисъл, точно като го правите, леко обръщайте гриповете си така напред. Леко. Това ще ви помогне. И през това време и краката. Тялото, нещо, което искате да постигнете, ето това. Ето. Гледайте ръцете. Гледайте отзад педалите. Двете заедно и през това време се накланяйте напред и вдигайте с краката. И през това време това. Трите неща заедно ще ви го постигне. После го пробайте така, но също първете така напред, хубаво. Дори ако ви се плъзгат нищо, купете си нови грипове, ако искате. Научете ги двете. Ако имате някакви проблеми, коментирайте отдолу. Ако не можете, елате при нас, ще ви научиме. Нали знаете къде се намираме? На 8 блок, при рампичките. Заповядайте, ще ви научиме на живо. Все пак, ето, още малко скача. Когато се научите на това, може вече да си завъртите колелото към 180. Ако предния ви крак е десния, се завивате натам, защото натам можете да си изтласкате. Но ако сте глупи, като мене, в смисъл водещия ви крак е левият, се завъртите на тази страна. Сега ще ви покажа. Аз го стигам само до 90 градуса, но нищо. Добре, дано да ви е харесало това клипче. Чао!